смятате ли, че ще се отрази благоприятно тази отстъпка от 25 стотинки? 25 стотинки не ме бъркат, честно казвам на мене. Дори да трябва да зареждам със служебно гориво, 25 стотинки не ме бъркат. Няма да е достатъчна. Според мен те вдигнаха с повече от 25, вече вдигнаха с повече от 50. Тъй, че вече се обезмисля и трябва да се актуализира. Та няма да помогне на никого. Смятам, че ще се усети по джоба на всеки един нормален човек. Така че трябва да се оцени по някакъв начин. Какво иначе смятате за високите цени на горивата? На никого не са приятни и мисля, че са доста над това, което трябва да бъдат реално. Общо взето за 500 км на месец не е твърде много, но за хората, които работят професионално, реално ще има голяма разлика за тях. За мен няма кой знае какво, но за други има.